или пак ще гледате мой клип, който ще заснема Майнкрафт. Това ми е най-развития сървър за сега. Само искам да мога да заснема вече клипчета на него. Това е мостът ми. Тук са ми нещата. Тук. И тук. И тук. Тук. И чудите се защо съм с клипа с героя на знака. Просто ми е як. И днеска малко още повече ще потърсим диаманти. Ще намаля звук. Ще се увелича звука. И почваме да търсим диамантите. Но да се вземем крафтинг тейбъл. Съжалявам се. Или ви е кеф. Знам какъв ви за мен, но мене хич не ми харесва. Но не от мене. Чуйте се как намирам тези диаманти вече. Няма да обадя от кого. Познават повечето ми. Много е надолу също. Ето тук. Къде беше? Ето го чупеят. Играе от един ден, всъщност. Тук е пътя, чакайте, тук няма да намерите диаманти. Свърши ми кирката. Чудя се едно нещо, което е странничко. И на вашата страна. Тук нещата, не знам защо понякога намирам Diamond 2 и бялото купче най-много. Ако не знам, не ми викайте, моля ви се. Просто не го знаех. То пък съм имал крафтинг тейбъл тук. Днеска намерих още 12 Diamond. Съжалявам, че не съм го заснел днеска. Как намирам диамантите. Се фуквам. И сега търсим диамантите. Съжалявам, тук е един досадник. Продължаваме. Се изложи. И повече станчета. До 5 минути ще направим. Съжалявам. Къде ще им дайте си. Ето и копче моите има. Не казвам, че ще намеря диаманти. Просто искам да се разкопкам. Вече може би ще правя клипчета
иначе и това вече ще не е нашия сървър. Забелязвате, че вече с самостоятелно удобно. Тук някъде. Диамантчета, къде сте? Ето тук са. Къде ще са тези диаманти? Това беше голям шо. Тук за звук. Не искам да заждам звук. Той диаманти. Виждате, от началото вече набирам диаманти. Супер, нали? Ще 10 минутки, да кажа. Супер. Вече ме готови диаманти. Колко са? 5. Ще да мисля в честа. Това ми къде там. Нищо. Още даймонти. Ходим звук. 10 диаманта вече. Малко съм ще го играя без да заснемам на условия. Съжалявам. Още ни диаманти искам. Айде бе. Съхраняйте се с мен. Можете ли да се съхранявате с мен? Вече 8. Не. Лошо. И го ще разум вече. Къде ще намеря диаманти, бе, то?
За епизода може да са 10 диаманта. Кой знае колко ще са. Съжалявам. И чуйте днес епизода. Не знам да ви е харесал. Дайте си лайкът. И само да ви кажа как се намира диаманти, ако ви потрябва. Отивате на най-долното копче. Броите нагоре 13 и като. Но тези, които имат компютър, просто натискат едно копче и им показва колко е. И до скоро дайте си лайкът. И до скоро.